Добра среща, приятели! Пролете, месец май и нищо не може да промени този факт за радост. Този месец е толкова осезаем и пълен с енергия, така че ви предлагам да му се насладим напълно. Да вдишаме аромата на пролетните цветя, да слушаме птичия хор, да се радваме с очите си на пролетните пейзажи, да вкусим първите пролетни плодове. И всичко това през месец май, за да се заредим с много енергия за идващото лято. Месец май, пролете, време само за песни и танци. Буалийската. С това танцово изпълнение на танцова група Родопска китка от село Върбина, община Мадан, ще стартираме днес. След това ни очакват две песни на фолклорно трио Авлига към народно читалище Пею Явро в град Дупница. Веднага след тях ще чуем Личколо, изпълнение на фолклорна група за автентични песни родопски звуци от град Пловдив. С женски тракийски ще се включи днес при нас танцовия състав към народно читалище Войвода Генчо Гърков, град Гурково. По-късно имайте нагласата и за среща с представителите на град Доспат. Ще ги чуем с Гано Моме Гано. И накрая финалът ще поставим с припомняне на четирите песни от класацията «Песен на месеца». Днешното предаване ще започне с Буалийската – изпълнение на танцовата група Родопска китка от село Върбина. Да ги слушаме, да ги гледаме, да танцуваме заедно с тях.
Започнахме силно днешното предаване, нека да го продължим така, с изпълнение на трио Авлига. Съставът ще гледате на сцената на 10-то юбилейно издание на Черноморския събор Еврофолк. Изпълнителите бяха сред отличените в музикалния форум. Я на коня препиняла, енги, венги, вителенги, витошка, войбо. И доле поле под мара, София, Софиянка, Софийска кера. Янце! И доле поле под мара, София, Софиянка, Софийска кера. Янце! И доле поле под мара, София, Софиянка, Софийска кера. Янце! Отново държите златния торфей, но от най-високите отличия, които дава събора. Какво е чувството да го притежавате при това за втори път? Доказателство, че можете. На възхита, на удовлетворение, на цялата работа, която сме свършили до сега и с чувство на отговорност, че трябва да полагаме все по-големи усилия за постигане на такива резултати. Ще помоля всеки от вас да се представи накратко. Боян. От кога се занимаваш с свиране? С свиране от доста скоро, от около година и половина, но за сега още сме в начален стадий. Стараем се да постигнем всичко най-добро. Вие? Аз от дете пея, любител. Най-професионалист, любител. Диана се казвам, от дете пея, за насищане на душата. Харесва ми. От съвсем скоро съм с триото, от около месец, месец и половина. Ваня се казвам и ние сме заедно с Рени от години и 10 месеца и аз и от тогава и пея, преди това не съм пяла и пея за удоволствие и просто групата цари една хармония между нас и когато цари хармония се виждат и резултатите и те са на лице. Какъв репертуар се представихте? С автентични песни на шопски, от шопския фолклор. От нашия си край. Точно от нашия край. Точно трябва да се изпълняват тези песни. На мен ми се струва, че са много трудни. Изискват първо много любов, за да го направиш, да го изпееш. Тя е, бих казала, не любител, професионалист. Силен глас. И трябва да обичаш своето си. Това, което е около тебе, въпреки че то всичко е красиво, всичко е хубаво. Но шопския фолклор така отсечено, ритмично и хармонично, след и гласове. Това е, което се иска за фолклора, тресенето, което тя го прави. И мисля, че се справя много добре. Как се тресе? Какво правите точно? С гърлото. Не знам как да го обясна. Просто отвътре ти идва, да. Не знам как да го обясна. Просто отвътре идва. Hey!
стая бела сая и плето сърце. След триоа в лига, сега е време за родопски звуци. Така се казва името на състава от Пловдив, който ще слушаме в следващите минути. А представенето е на сцената на Еврофолк Жива вода, фестивалът, шампионатът, който се проведе в град Хисаря. Днес в предаването имаше шопско, имаше родопско, сега защо да не продължим и стракийско. Ще гледаме един танц, който го знае да потропва, който не да гледа и да се наслаждава.
Такъв е българският фолклор. Богат, разнообразен, неизчерпаем. Колкото и епитети да се опитам да изброя, все ще са недостатъчни. Защото фолклорът ни не може да бъде описан. Той трябва да бъде усетен. Как енергията прелива от душа в душа, от изпълнителите към зрителите, между самите изпълнители. Как звучи българската песен или пък как се вият българските хора. Пожелавам ви по-често да усещате тези емоции, като тези от това, което предстои. Още време е до края на предаването, затова сега ще ви зарадвам и с песен на състава от Гостилица. Това китно българско селище се намира в Дряновския Балкан. Чуйте как звучат изпълненията от този край на България.
Sestrima Turci, prez morci, ja ne mama, more to da si prepluva. More to da si prepluva. More to da si prepluva, ja ne mama, sa tri tovara žaltici. Za tri tovara žaltici, ja ne mama, devet ljudjana spremjana. Mama Marija, domaše, ne sabasiraj Marike, ja ne mama, more toj dolgo i široko. More toj dolgo i široko, ja ne mama, ne možgo mi ko prepluva. Marika mama, ne sluša, rusa si kosa rasplete, ja ne mama, če saj v more to hvrlila. Če saj v more to hvrlila, ja ne mama, naličan den, naledrov den. Naličan den, na Gergjov den. Ako naličan iz plova, ja ne mama, naličan den, najilin den. Naličan den, najilin den. Какво по-приятно пътешествие от това, което могат да ни осигурят песните, и то народните. Нека попътуваме още малко. Ходим
Балканският полуостров, балканският фолклор и балканските народи. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство. Обединени от идеята за добруване на Балканите. Еврофолк Академия, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА и Община Хисаря имат удоволствието да съобщят за провеждането на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. От 4 до 8 юни 2014 година град Хисаря, България ще се превърне в център на балканския песенен и танцов фолклор. Журито на балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода използва оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали САФ. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците, качествени, виртуозни и атрактивни изпълнения за публиката. Заповядайте! Приятели на българския фолклор, след толкова много песни и танци в днешното предаване е време за още 4. Знаете обаче, че те имат по-особен статут, защото това са песните, които участват в класацията ни «Песен на месец май». Гледайте и слушайте внимателно.
Надявам се, вече сте успели да направите своя избор. И сега имате готовност да гласувате за тази песен, която ви харесва най-много. Направете го на адрес град Велико Търново. Пощенският код на старата столица е 5004. Пощенската кутия на нашето предаване е 27. Пишете за Балкан Фолк. Другият вариант да дадете своя глас е като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Има още една възможност за вашия вод, за да го получим тук при нас в Велико Търново, то е като ни пишете в интернет. Адресът ни е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви пожелая приятни емоции. Радвайте се на пролетта, защото е месец май, един от най-красивите в годината.